Здравейте, приятели! Днеска 22 декември. Остават само 3 дни до Коледа. Опа! Ако сега ще направя. Не, само 30, не, 3 са. Само 3 дни до Коледа. И това са нашите 6 календара, които Анабел вече извади един. Но днес е 23. А 22. Белка ти извади неправилно. Сега ще оправим работата. Мисля, че това трябва ли? Да. А не, това беше 4. Ето го 22. Така. Ето го. Ама да го затворим. Така, 22, сега ще ви кажа какво е. Да, не виждам кой е на долу. 22 е зелен чай Сенчон, тъй се казва. А това е на Анабел коледната играчка. Тоест, тя е моята, да. Да не виждаш декорини. Да. Това е мое днесе. Не. Защото имаш декорини. Не беше. След това продължаваме с нашите шоколадчета. Ето го моето. Дали? Ето го моето 22. Ето моето. Ти намери ли го? Чакай да... А намери го. Ето го твоето. Това е пингвин. Понякога е панделка. Ето го моят пингвин. Да, това мисля, че е пингвин. Дай пингъл. След това, сега да ви покажам. Обаче преди това ще ви кажа. Вижте, вече имаме подаръци под елхата. След 3 дни ще ги отваряме. Така, 22 е Белка, вече се го намери. Да, отваря Белки. Това е основа за грим. За грим? Да. И сега да намерим моето 22. Ето го. Това е хорето вече. Това е, чакай Белки. 23 за утре. Ето моето 22. Сега ще ви кажа. Това е ароматен душ гел. И сега да го померишем. Виждате, много красив. Така. Дали да попадиш? Много вкусно беше. Чакай. Искаш ли го това? Да. Аромат. А вижте, приятели, това горе е козел на планината. Много е сладичко. Днеска тези двете са много яки. Така. И, приятели, имаме ли обилки още? За малко да забравим. Нашата ден календар, който направихме заедно с Анабел. Турбата днеска много пише. Не знам, нещо много интересно може да е. Днеска 22. И сега първо са после. Днеска, как гледам в турбата, е много интересно. Чакайте сега. Много интересни неща. Първо започваме с две близалки. Това са такива меки гумени, как се казваха, не помня. Такива, те са мекички. Приятели, яйца. Те са много яки, защото играчките им са уникални. Аз между другото 23-та година събрах цялата колекция от тези играчки. И даже имаме някои на ухата. Приятели, ето това бяха до мен играчките. Ето намерих. Те са ни същи. Аз просто имам почти цялата колекция. И приятели, между бях забравила, вижте. Те се въртят вътре. Така. Ето, това са от преди години. И хора, това не е всичко. Приятели, вижте. Това са бисквити. Уникални са. Да, и това са и нашите... Белка вече даже си отвори и близалката. Вкусна? Да.
вкусненка. И, приятели, ето ги всичките неща, които ми се паднаха от днеска и елкичката на Белка. Ето. И, приятели, това беше от нас. Да се абонирате за канала с камбаната, да лайкнете клипчето. Това беше от нас. Чао! Чао!